lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, tick, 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 down through the chimney with hoots and tick. Прекарах целият ден с нея, за което много се радвам и ще спя тук. Mm-hmm. И какво четеш сега, Яни, кажи? И за момента имам някакво породено чувство в мен, че искам да чета комикси. И е хубаво, че как колекционира комикси е тези на Marvel. И много рядко тя ми каза, че в София ги пускат на български. Ами на всеки, сега правят тази поредица, на всеки две седмици излиза нов брой. И как има, колко книги имате? Ми пет, мисля, пет че. Пет книги. И аз реших и си казах, защо не? Защото илюстрациите наистина са уникални, просто в самия комикс. Това най-много ме грабва за уникалните илюстрации. И защо не? Защо да не пробвам да чета комикси? Тъй, че за момента започвам да чета този комикс, който е невероятният Спайдърмен, завършване към корените. Uh-huh. И се надявам да бъде интересен. И после ще ядем пица. Да, пица! Чао! Вицове за деца, номер 2. Миналата седмица, когато бях да пазарувам в Фантастико, съвсем случайно видях, че имат цялата поредица от вицове за деца. Аз миналото лято, ако не се лъжа, четох първата, Ема ми я беше дала да я чета и страшно се забавлявах. Много ми хареса, така че когато им хвърлих около Фантастико, бях, о, защо да не пробвам още една от поредицата? И въобще не съжалявам, даже много ми се иска в някакъв бъдещ момент да си събера цялата поредица, защото са супер свежи вицовете, с много готино чувство за хумор и определено широко ме усмихват. В тях има също и много красиви, контрастни илюстрации, които придават още повече настроение на самите вицове, както виждате. И наистина... аз много се забавлявах. Има един, който на мен много ми хареса. Така се казвам. Ето. Две момчета си говорят. Моят по-малък брат е много неблагодарен. Вчера му помогнах да се изяде шоколада, а той се скъса дърве. Те са ето такива по-кратички, по... не знам. Мен много ме радват. Татко, тихият океан наистина ли е тих? Питай ме нещо по-сериозно. А мъртво море от какво умряло?
Братче и сестрича се карат за последния бомбон в кутията. Майката казва: Иванчо, защо не отстъпиш на сестра си? По-умният винаги отстъпва. Да бе, да не съм толкова глупав, че аз да съм по-умният. А пък следващата детска книжка, която прочетох, беше Заек и мечка. Това е първата, мисля, че е трилогия, ако не се лъжи, ли поне три книжки има издадени на български. Толкова много се смях. Мисля, че вчера ми беше ден на забавни книжки. Тук се разказва за един малко сърдит заек, който се е начумерен, се нещо му е криво и не му е като хората, и една малко наивна и страшно добродушна мечка, която се събужда поради лоши стечения на обстоятелствата по средата на зимния си сън и е зверски гладна. Или по-скоро мечешки гладна. Много беше забавна, защото някакси като се сблъскват характерите на двамата герои, които са чак толкова контрастни, и определено това довежда до много комични ситуации. Аз наистина на някои пасажи се смях с глас и определено бих искала да продължа с поредицата, защото искрено ме забавляваше. Така че ако си търсите някоя детска книжка, която е кратичка, хумористична и има готини герои и накрая и хубаво послание, то определено ви препоръчвам Заек и мечка. А какво чета в момента? В момента съм на магазинчето за Прежда и чудеса на Мануела и Нуса, която е четвъртата книжка от поредицата. Мисля, че се казва, не знам, уличката Валери Лейн или нещо такова. Чела съм две от поредицата, това ми е третата. И съм влюбена. Искрено съм влюбена. Толкова са уютни тези книжки. Носят огромно количество топлина, доброта, приятелство и като цяло прекрасни, нали, човешки взаимоотношения, защото се разказва за пет приятелки, които имат магазинчета в една малка оксфордска уличка в Англия. Всяка от тях има различен вид магазинче. Едната продава чай, другата шоколад, третата прави различни красиви неща от прежда, шапки, шалове и така нататък, но не искам да ви издавам много, просто ако си търсите чаша топло какао под формата на книга и меко одяло под формата на книга и домашен уют под формата на книга, то дайте шанс на тази поредица, защото наистина на мен ме пренасят в една друга реалност, широко ме усмихват, сгряват ми душата и ме карат да се чувствам като цяло добре. И самите корици са просто любов. Толкова са се постарали с кориците. Още повече настроение внасят и те карат да се чудиш какво се случва зад вратите на тези сладурски магазинчета. А другата книжка, която чета, е съвсем в другата крайност. Това е Дръндю. Не знам кой подред, шестият. Дръндю, взех си го този, защото, както виждате по корицата, изглежда малко по-зимен, така че сега реших декемврийски да пробвам. Мисля, че не са чак толкова свързани помежду си, защото съм чела само първата от поредицата за Дръндюто, която беше горе-долу добре. Мисля, че бях дала 3 звезди или нещо такова. Не беше лоша, но не съвсем моята чашка чай. Така че искам да дам вторен шанс на Дръндюто, за да видя всъщност защо чак толкова много деца са улуднали по тези книжки. Какво четете? Открихте ли някоя нова любима книжка напоследък или някоя, която пък тотално не сте харесали, въобще не сте се разбрали с нея? Споделете ми какви книжни новости има покрай вас. Аз в момента си гледам секцията с книги и освен, че е в доста голям хаос и трябва да я подредя, много се чудя какво да чета.
Знаете ли, бях си поръчала Пан издателство, имаше намалени и си поръчах една книжка на Астрид Линдгрен, която не съм чела, Мадикен, която дори не съм сигурна точно за какво се разказвам, съмнение, че за две сестри, но много ми се чете, тъй като знаете, че аз съм огромен фен на Астрид, съм чела почти всичко нейно, но Мадикен не съм. Като малка, не знам защо не съм стигнала до нея. И също мисля, че те може би някоя коледна книжка имам. Ето тази. Пипи организира похищение на коледна елха. Отново си я взех от намалението. То беше отдавна пред няколко седмици на Пан. И може да седна до елхата да си я чета. Ехо, здравейте! Аз се включвам, за да завърша този влог. Искам да ви кажа, че прочетох магазинчето за прежда и чудеса, което, ако не се лъжа, мисля, че е четвъртата вече книжка в поредицата за приятелките от Валери Лейн. И беше уют под формата на книжка, наистина. Уют, надежда и любов под формата на книга. Много ми хареса. Мисля, че се нарежда на второ място по любимост от тези, които съм чела досега. Първата ми всъщност е за магазинчето за антикварни нещо. Какво беше? Аз забравих. Чакайте само да видя. Магазинчето за... Къде съм я оставила? Да, магазинчето за антики и вълшебства. Ето го. Тя ми е на първо място, защото се разказва за приятелката на име Руби, която има антикварен магазин и решава да го превърне в нещо малко по-вълнуващо, пак да е с антикварна насоченост, но да не продава мебели, разни, примерно, вази, други такива украшения. Решава нещо друго, така по-старо да продава. И какво още исках да ви кажа? Въртя се малко като муха без глава, общо взето. Прочетох и Драндюто, който също ми хареса. Не е най-великото литературно произведение в света на детските книги, но беше забавен, аз се забавлявах. Имаше някои много комични моменти на места, според мен, на... Може би малко да подкокоросва децата да правят глупости, особено тези деца, които така или иначе са си по-склонни да правят бели, но според мен беше доста забавно и разбирам защо толкова много деца харесват поредицата. И общо взето ви казвам чао сега, пишете ми какво четете вие, как сте, какво правите, какво ще правите за празниците, имате ли някои коледни книжки, които искате да четете. Общо, пишете ми да си говорим повече на книжни тематики. Ще се видим в следващия влог. Чао!